Не е задължително да дигна крака, но може за майсторство да го правим така. Дай. Ойзуки, нали, ракен, йокогери, нали, йокогери. И това. Следващото, нали, пак отпуся. Това не е много рейд. Виж, тук имаме блок и го удря мене, аз блокирам, ръката ми отзад, обръщам и сика. Следващото е майгери, вако. Ето тук е оракена. Тук става влизането, тук е оракена. Тази ръка вече е тук, това е оракена. А онова е, Мороти учи, онова е вътре в него.